О, но. Що съм бил с маска? Той прахоляд си дига да си ебе мамата. Вика, що съм бил с маска? О, но. Че не виждам нищо от тая маска, ама нали? На камерата сигурно супер се вижда. Аз с тая маска като картица. Ох. Здравко изчезна. Красенито изчезна. Метат тия двамата гютери. О. Спрях. На някакво по-широко да мога да се спира, защото... Гледай, какво става. О, не. За малко. О, но. Дева как ме фърли. Ох. Спирате ли, бе? Ще съм метна 3 пъти, бе. Това време задната фаща впечатление, фърната няма. О, но. Задната ми е тамън, за такава фърната. Браво, бе, стръмното го минахте. Това ли е стръмното? Да. Мона другото? Кое е друго? По-надолу. Това нищо не е, бе. О. Там просто е хората. Бе, и двамата сте с маска и така ми фърляш. Що съм бил с маска? Бях взел чувак. Ти мани, аз тази жълтата почти нищо не виждам. Да. Аз затова си взимам такива прозрачни. Брат, ако знаеш какви големи каманаци, най-големите камъни с предната я посрещам, човек. Дун направо кючек във въздуха. Пипна предната, брат, колелото цялото тръгва, вика, майка ти шеба седи. Задната си надолу си. Задната не я пускам. Камшици. О. Айде. Леко. Леко, че... Ма чака, знаеш каква хубава манджа вкъщи. Ау! Здравко, ще тиева и прахоляка. Здравко, ще тиева прахоляка. Да, бе, да. Да, бе, да. О! Аз не знам. Аз хубаво съм отвърли. Видя ли го? То вираж си е добре там, бе. Да. Вираж ли имал? Аз не видях колелото е така прави. И до последно държиш. Да, ми държа, ама те е така. Викам, мама ти деба, тръгвам да намалям, бурс, е така прави. Не намаряш. На виража чак барнах спирачка, кайте. Къв вираж, бе, брат? Аз вираж ще видях, ти знаеш как ма тресе. Аз карам по него. Айде. Ай. Сега тук има ли стръмно такова, или? Те с тясно, бе. Не е стръмно, бе. Ага.
Какъв беше то клон, бе? Бах ти клона, майна. Всичко ми развали, дея. Чак се убия. О! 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 На костенурката! Вие нали се пуснахте? Да. Аз шибнах клона, ща да падна. Ти ли мина от камъните? Да, максимално надясно. Гюм направо клона, колелото е така. Тук сега пак е скоростна секция. Демек ще съмре. О, дева изродите. Не виждам! О! Ау! Да! Това беше 5 лева видях на земята, трябва да ги взема! Аз ще някой се извикам да не падне, да? Не бе, мене ма метне, сам чух как гумата ми такова отстрани. Викам, оно, ко става? И тръгнах да завивам и гледай, Петко ме лъзна. Аз викам някой да не падне и към 5 лева има, трябва да ги взема. Беден съм. Ама тук нищо, наистина нищо не виждам. О! О! Чакай, бе! Какви сте около вози тук, бе? Ааа! О! Чакай, бе, на къде? Ето на къде. О! О, но! Какви дропчета, бе, брат. Дропчетата, вика. Аз се чудя как да оживея. Той вика дропчета. Оно, това стар камък. О! О, той е насам, бе. О! И се почва моята мъка. Ох! Ох! О! Ръцете ми са умрели. Не виждам. О! Няма ход? Нищо не виждам, дева. Средна секция. Където се качихме
Шишарки, каманаци. Чакай, бе. Тук ли? Майко, нищо не виждам. Не. Къде е пътеката? Ей, това е май. Мале, аз трябва да си купя маска. Откъде бе, брат? Къде сте, бе? Аз не виждам. Това ли е пътеката? Ох! Откъде, бе? Ох! Оно! Това ли беше? Барам спирачката, няма никой. Тя прегряла. Браво, момци. Еволата. Супер. Държите обаче. Жив съм, бе. Ай пак. Аз мисля сега, ти с това камера си? Бира ли нямам? Аз мисля да нямам да си купя да е DJI. Бира ли няма, бе? Най-добре. Его, Action 5. пацата. Action 5. И това И дето аз го мисля, кара. в началото не ми се Добре, добре. камера. Ще пробвам сега с GoPro дали ми се занимава с него, защото... Аре, бе. Измръзнах. Аз за мене си за колата. Да. Затова са раниците, ако се чудите. Какво има вътре? Това е. Малки. Готов си. Топа. Аз съм с две, защото коренчето при мен е проблем.